преди 15 години, ако някой беше ни казал, че изобщо ще правим туризъм в Горско Сливо, щяхме да му се изсмеем. Като получихме първата резервация от чужденци, спогледахме с Мариела и си казахме, бе, той някой наш приятел си прави гавра с нас, решил е да направи някаква резервация от името на чужденец. Изобщо не очаквахме, че ще дойдат чужденци. Обаче като ни се изтропаха на прага чужденци, ни в първи момент се почудихме какво трябва да направим, как да ги посрещаме. Аз съм от Габрово. 20 години от съзнателния си живот съм живял в Габрово. Като настанаха промените, започнахме с частен бизнес. Бяхме една от първите фирми, може би в първата петица в Габрово. От новосъздадени фирми в началото на 90-те години. Аз съм от Севлиево, родом от Севлиево. Учила съм в Габрово средното си образование в механотехникум и там се запознахме. После започнахме самостоятелно с подправки да се занимаваме. И така 20 години. 20 години борба с вятърни мелници. Имахме проблеми с институции, проблеми с разрешителни, с изобщо където срещнеш човешки фактор. Насреща си, не срещаш подкрепа, ами срещаш спънки и проблеми. И в един момент моята съпруга реши, че трябва да си дойдем на Горско Сливо, да живеем тук и да започнем някакъв нов бизнес, за който нямахме идея тогава какъв да бъде. Нашия бизнес беше малък. Ние винаги сме искали да останем фирма, която да има малко производство, да произвеждаме качествени неща и да е насочена към хора ценители. Да не се впускаме към голямо производство и да се развиваме толкова много, но за малките фирми трудно оцеляват сред всички големи. Трудна е, продължителна е процедурата по издаването на разрешителни, да минеш по всички инстанции. Междувременно някоя нова се е появила, ти пропускаш нещо, идват, нали, веднага те санкционират. Наистина беше стрес. Ставаш, отиваш на работа, прибираш се, спиш, децата растат някак си сами, растат с нашите проблеми, не ние с техните. Това продължи доста дълго време. Кога дойде момента, в който решихте да направите завоена сам? Момента и за нас дойде много спонтанно и много неочаквано. Вече имахме свое помещение, което бяхме купили с ипотечен кредит. Също апартамента, в който живеехме, собственият ни апартамент беше ипотекиран. Имахме още няколко малки заема от приятели, от банки. Бяхме дългуша в заеми, с две думи казано. Като член на Сдружение Деветашко Плато бях в Италия на селски туризъм по един проект. В същия момент съпругата ми беше в Италия при наши конци, които живеят там повече от 20 години. И моя престой беше 21 дена, нейния беше 10 дена. На 10-тия ден тя се прибира в България, минава границата и по телефона извъня една госпожа от една инстанция. И казва, айде бе хора, закъснявате с вноската. И в следващия момент тя бясна ми се обажда и казва, затварям цеха, разпускам работниците и приключваме с бизнеса с подправки. Като си дойдеш, ще мислим какво ще правим. Това беше точката на пречупване. Как намерихте селото и всъщност на кого беше идеята да реставрирате една стара къща и да започнете от нея? Селото го намериха моите родители през 77-ма година. Те бяха едни градски хора, които нямаха село. И в един момент авантюрата ги повлече и дойдоха в Горско Сливо. Без, също като нас. С 2 лева в джоба и с... Не знам как да го кажа, знанието или незнанието къде отиваш. Защото Горско Сливо, то достатъчно странно звучи самото име на селото. Ние не бяхме го чували, даже това село. Имахме страхотно детство. И когато решихме да се женим с Мариела, аз си казах, че ще дойде момента, когато ще живеем в Горско Сливо.
Тя обаче ми се изсмя тогава и каза, той няма да стане, той няма как да стане. Живота на повлече, минаха много години и интересното е, че тя беше инициатора да се дължим да живеем на Горско Сливово и мисля, че е щастлива от този факт. Купихме къщата, която беше на Билкаря на селото. Като юноши имахме поръчение да събираме билки през лятото и той беше човека, който изкупуваше нашите билки. Имаме много детски истории, свързани с билки. По цяло лято ходихме по поляните, събирахме билки. Беше интересно и имахме една група с английски студенти, които бяха тук по Енев ден. И много им стана интересно за българските традиции, за свързани с билките. Направихме една мини-екскурзия в разстояние от около 50 метра. Изброихме и успяхме да изброим над 100 билки, които растат в нашата градина. Които са така наречени саморасли, ние не сме сели. Сели сме някои от тях, но повечето са диви билки, които се растат в градината. Купихме тази къща, в която развиваме дейност туризъм в момента. За няколко месеца направихме промени, постегнахме я, понаправихме това и това. И на 3 март 2012 година посрещнахме първите гости. Просто нещата при нас се случиха с светкавичната скорост, без много да го мислим. Като се дойдохме на село, нямахме идея откъде ще изкарваме 1 лев. Имахме задължения 3600 лева към банки месечно в този момент. Имахме 2 ипотеки, няколко по-малки кредита, кредитна линия и бус на лизинг. Ви ли беше страх да се хвърлите? Никога не ни е било страх да се хвърлим. Знаем, че който има смелостта да предприеме такава стъпка, се намира и начина да влезе в реалците, да влезе в пътя. Помагаха ни близки, приятели, продължават да ни помагат. Някакси все едно някой беше начертал пътя, ние просто го следвахме. Първите години бяха наистина много трудни, но ние сме съкалявали през време на целия си живот и тия трудности не ги отчитаме като трудности, по-скоро ги отчитаме като приключения и като нещо, което трябва да се случи и трябва да го преодолеем. Имала ли си безсънни нощи тук на село? Какво ще правим, как ще изплащаме всичките тези заеми, почвайки нещо от нулата? Имала съм безсънни нощи, много сълзи имало. Малката ни дъщеря беше студентка, тогава още не работеше. Беше студентка и трябваше да издържаме по някакъв начин. Трудно беше, тежко беше, но пък се справихме и те се справиха. Те как реагираха и въобще близките ви как реагираха, когато приключихте с бизнес в града и решихте да се преместите в Горско Сливово? Живеехме в Габрово и имахме вече къща тук. И вечер, като приключим работа, сядаме в буса и си задаваме въпроса към село ли да караме или към Габрово. Знаехме и двамата какъв е отговора. Разстоянието е еднакво, пътя насам е малко по-лош. Докато си зададем въпроса, към село. И сме тръгнали към Горско Сливово, да. Нашето идване съвпадна няколко години пред това беше се сформирало това сдружение Деветашко плато, чиято цел е да се популяризира района. Община Летница също беше решила да работи в тази посока, нали, да се популяризират крушунските водопари. И не само, всички забележителности в района. На този проект, който отиде в Италия, видя как хората правят селски туризъм. И просто поискахме и ние да правим това, да посрещаме хора и да им се радваме. Аз в Италия видях как там стига човек да има желание да прави нещо, всички му помагат. Като започнеш от комшията и като стигнеш до държавата. Затварят си очите за малките нередности, подкрепят те морално, подкрепят те физически, ако трябва. Всеки ти подава ръка и ти помага. И знаех, че при нас ще бъде много трудно, обаче ние все пак срещнахме благотворна почва. Най-вече от тях откраднахме идеята за личното отношение към туристите. Защото туризма не е една излъскана къща, която тъне в студенина.
Примерно, ние посрещаме всички гости с домашно приготвен хляб от Мариева, с шарена сол, което също е българска традиция за посрещане. Всички остават много изненадани и доволни от това нещо. Сигурен съм, че много хора могат да го правят това. Не е толкова трудно. Също така, постарахме се да запазим максимално духа на селския бит, духа на селската къща. Като влезеш да усетиш аромата на шарена сол, аромата на топъл хляб. За нас най-голямата награда е да чуем от устата, макар и на хора на нашата възраст, макар и даже и по-възрастни от нас, че са се почувствали като при баба и при дядо. За нас това е най-голямата награда. Най-вече след COVID-кризата се усети. Тогава хората наистина се насочиха към малките места за настаняване. Може би временно, надявам се да е за постоянно, проумяха една истина, че големите места, където се събират много хора, не са добри. Това е грешка на човечеството. Човека трябва да бъде в малки общности, не в огромни градове и в мегаполиси с милионни населения. Човек е създаден да бъде в малки общности като села. И смятам, че туризма е начин това нещо се покаже на хората и да го осъзнаят, да го проумеят. Как се промени, идвайки на село? И като знания, и като психика? Дойдохме се на село в един много такъв... В един особен момент, когато вече бях на 46 години, в началото на онази прекрасна дамска възраст. И си... имах някакви притеснения как ще се справя, нали? Чували сме от по-възрастните жени от нас. За топлите вълни, за нервните извлеци. Имах някакви притеснения, но точно тогава започнах да се уча да меся хляб. Това ми подейства като терапия. Едно градско момиче, като дойде на село, какво се научи да правиш тук? Научи се да прави сладка, лютеници, да отглежда зеленчуци в градината, да берем и да познаваме билките и да си правим чайчета. Освен всичко друго, това е твое производство, нали така? Разбира се, да. Какво си имаш тук? Имаме сладко от черница, останало сладко от смокини, от ягоди, от малини, правим сладко от глухарчета, от теменушки, от цвят на бяла акация. Шипков мармалад си правим. И лютеницата, царицата на есента. По една седмица правим лютеница. Лесно е, когато човек има желание, всичко може да се научи. Питали сме, ползвали сме опита на нашите баби, питаме и бабите, които са в селото. Успяхме да се научим да се наслаждаваме на дребните неща, на песента на птичките, на щурците, на... да гледаме нощно време звездите. На светулките. На светулките. Имаме една група румънски колоездачи, които са ни големи фенове. Те накръстиха къщата със светулките. Сега, още малко като се запролети, започват постоянно да питат. Има ли светулки? Има ли светулки? Като им кажем, че има, вече са се появили светулки, те са тук, пристигат, правят един луткопон, после лягат на тревата и цяла нощ гледат звезди и светулки и са много щастливи. За 11 години сме посрещнали хора от 53 държави, което и за нас е очудващо. Преди 15 години, ако някой беше ни казал, че изобщо ще правим туризъм в Горско Сливо, щяхме да му се изсмеем. Като получихме първата резервация от чужденци, се спогледахме с Мариела и си казахме, бе, той някой наш приятел си прави гавра с нас, решил е да направи някаква резервация от името на чужденец. Изобщо не очаквахме, че ще дойдат чужденци. Обаче като ни се изтропаха на прага чужденци, ние в първи момент
се почудихме какво трябва да направим, как да ги посрещаме. Случват се нещата. Те бяха много, много интересно семейство. Бабата беше италианка. Синът беше лондончанин, който е живял цял живот в Лондон. Приятелката му беше от Куала Лампур. Модерните технологии свързват хората. Колкото и да не ми е на сърце на мен, така е. Кои са най-интересните националности, които са идвали? От Аржентина сме имали. От Бразилия. Барбадос. Имаше една жена, тя беше в английска група обаче. Африкански държави, без ледените континенти, от всички други континенти сме имали хора. Един от най-интересните ни посетители беше едно момче от Германия, което беше тръгнало с колело от Белград за Истанбул да присъства на сватба на свои приятели. Той ни каза, че е тръгнал с колело не защото няма възможност да се качи на самолет или на влак, а защото иска да види реалния живот в всичките тези държави, в Сърбия, в България и в Турция. Неговото пътуване съвпадна с една от силните вълни на емигрантския преход. И той искаше да види дали е истина това, което му поднасят медиите, което беше за нас много интересна гледна точка. И от тогава ние също се питаме, нали каква е истината? Трябва да го видим. И винаги, като ни дойдат чужденци, ние ги питаме как разбрахте за нас, защо решихте да бъдете при нас. И какво разбрахте през тази комуникация? Разбрахме, че хората искат да видят истинския живот. Искат да видят селския живот, искат да видят домашната храна, искат да видят истинския живот. Първите ни холандци, които дойдоха, бяха за втори път в България, също много научудиха. Като цяло разбрахме, че тяхната цел наистина е нашето село. Направиха уникални снимки, после ни изпратиха фотокнига с снимки от нашето място, от селото и от района. И който я види тая книга, се впечатлява наистина. Страхотни снимки са направили. Тук има цяла поредица от снимки в природата. Харесват българския дух. Те се сприятелиха с хора от селото и ги поканиха на вечеря. Ние им казахме, че те в момента са домакини на къщата и могат да си поканят гости. Много интересно е техния поглед върху българската архитектура, върху българските порти в случая, които те са синтезирали тук на една страница. Ние всеки ден минаваме край тия порти, обаче ние им обръщаме никакво внимание. Докато като са направили по този начин, и нас не впечатлиха много. Наистина това е нещо много красиво, носещо патината на времето. Вие покрай този бизнес тук на село, всъщност виждате целия свят. Май излиза така, че сте по-социални, отколкото много хора в града или в столицата, например. Така се оказва, да. Ние сме контактували в предния си бизнес с много хора. Ежедневно сме контактували с много хора, но тези контакти, които имаме в досега с туристите, са много по-ценни за нас и много повече ни зареждат с положителна енергия. И наистина света дойде при нас. Не сме го очаквали, но така се случи. Най-голямата ми мечта е да имаме голяма кухня, да готвим заедно с гостите, да готвим манджите на баба. Имаме спечелен проект, работим по него. Имаме време една година да го завършим и ще бъдем много щастливи. Всички гости искат рецепти на ястията, които приготвяме. Даваме рецепти, не сме отказали на никой, но сме сигурни, че хората нямат време в къщи да обърнат внимание на себе си, да се приготвят такива неща. Затова нашето и тяхното желание да готвим заедно. Началото имаше ли страхове, идвайки от града тук на село? Какво ще правиш? Как ще тръгнете от нулата? Във всичко това, което сте направили? Не знаехме какво ще правим изобщо. Толкова бързо решихме да се дойдем на село. Но някак си от само себе си нещата се получиха. Започнахме да пообработваме градината. Първо естествено се засяхме цветя. После разбрахме, че трябва и зеленчуци да си посеем. Нямахме много опит. Като хора от града скочили в дълбокото, всичко беше проба-грешка.
получаваха ни се нещата. Питахме по-старите баби от нас. Тази градина беше, съседката беше жива тогава, не беше още наша. Това беше най-образцовата градина, която съм виждала тук в Горско Сливово. Сега обаче под конец. Опитвам се да следвам нейните стъпки, да не се излагам. Смея да твърдя, че сме го приели за мисия да връщаме хора в селата и в малките населени места. Имаме доста голям успех. Имаме вече със сигурност 5 семейства, които са се завърнали не само в нашото село. Преди няколко седмици, миналата година, едни приятели ни изпратиха на гости едно семейство българин, а българка и холандец. Дойдоха при нас като при едни хора, които вече живеем на село и имаме някакъв поглед върху нещата. Ние споделихме нашите впечатления, нашите виждания. Явно сме ги заразили, както и някои други. И преди 2 седмици получихме известие, че са се намерили в Балкана много хубава къщичка, купили са си и вече живеят там. Определено има хора, които търсят това и ние сме хората, които им помагаме да го открият или поне да открият пътя към него. Ето още е. Какво казвате на тези хора? Защо ти заслужава? Заради спокойствието, заради щастието. За мен това е пълноценно изживян живот. Тук всеки миг е осмислен. Всеки миг ти дава тласък да продължиш напред. Стига да си настроиш сетивата, да можеш да усещаш моментите. Това е. Просто всичко е настройка на мозък. Когато направиш тая настройка, е прекрасно. Няма по-хубаво място от села. Браво, дядо. Браво, много са хубави.